Ти ли ще го казваш? Кой Да, цвет? ваше. Добре, аз си правя демо. Try damage. 5, 4, 3, 2, 1. Да се готви шеста група. Давайте, елате всички шеста група. Да се готви втора. Да се готви трета група. Да се готви четвърта група. Да се готви пета група. Играйте, дръжте с коръжа. Никой да не ходи само с пора. А ще спълна на друго място. Да се готви шеста група. Изчакайте. Хайде. Шеста група. Бийте вие, моля ви се. Добре. Да се готви втора. Има спора вече. Нищо не ми изкара да. Да се готви трета група. Тя се спална директ. Нов Greater Shadow. Да се готви четвърта група. Се готви пета група. Reckless. Тази не я бием сега, която ще падне. Аз ще убия, не се занимайте с него ще. Някой бутна скоро. А то от Doom Hellstone. Сега след 5 секунди. След се за спора, момчета, шеста група. Шеста група. Давайте, мейджовете, мейджовете. Да се готви втора група. Втора група. Ходи ли или направо го убиваме? Дайте бой. Бой после. Добре.